Аз казах и при пристигането от Австрия, че тренерски щаб е така доволен от подготовката, която направихме. Имахме си наистина и нашите проблеми. Знаете, в една подготовка не всичко протича по мед и масло. Нали, с някои дребни леки контузии, болешки и така нататък. Имаше състезатели, които пропуснаха по няколко тренировки. Но като цяло сме доволни от всички. Имаше нужното старание. Така казах ви още в началото на подготовката, че ни трябва малко време за сработка. Надявам се така да сме се сработили добре и достатъчно, за да може да успеем в предстоящите двубои. Дарик Радев. Мнозина определят ЦСКА като фаворит. Дава ли предвид утредената роля на ЦСКА? Значи фаворит... Окей, определят не като фаворит, но никак няма да бъде лесен на двубоя. Значи това, което се тиражираше в някои медии, не отговаря напълно на истината. Да, има там промяна, има нов треньор, има взети няколко добри състезатели, добри футболисти. Така че може би отборът е по-силен, отколкото миналата година. Заявявам го твърдо, тъй като ние ги гледахме, анализирахме ги и стигнахме до това заключение. Така че двубоят е много сериозен. Това трябва да се знае от всички. Данете. Господин Митов, понеже ние много често правим изводи за това кой отбор, как играе, какъв е практически. Бихте ли оприличили отбора на Титоград с някой известен отбор, средно ниво, ниско ниво, високо ниво, като стил на игра, за да придобием представа? Значи не мога да ги... как да ги оприличим. Значи те сега имат, пак казвам, нов треньор с нова визия. Според мен, пак казвам, са дигнали малко нивото, дигнали се оборот, играят по-бързо, атакуват, доста агресивни са по фланговете, имат бързи футболисти. В защита също много добре се така групират на време. Пак казвам, не е това, което се тиражираше в началото в медиите, че са разпуснати футболистите, че едва ли не те не тренират. Това изобщо не отговаря на истината. Бити ви. Еми, вижте сега, това го говорим непрекъснато тук, откакто разбрахме с всичко, кого ще се изправиме. Днес сутринта дори имахме и видеоразбор, анализ на отбора на Титоград. Запознати са нашите футболисти с техните качества и мисля, че те се увериха в това, което ви казах преди малко. Че наистина отборът е сериозен, не е нещо, което се твърдеше. Се огледам, се повтарям, разбирате ме за какво става дума. Канал 3. Днес привлякате на футболист. Ще бъде ли той на ваше разположение за първия матч и какво е неговото ниво? Значи няма как от днес от самолета и да го вземем в... разбирате много добре. Но днес той ще започне тренировки с нас. Ще видим на какъв етап е неговата подготовка. Ще преценим дали за следващия двубой ще бъде на линия. Бенете. Пожелавам му успех. Дарик. Освен Ерик Рафел и Иван Торицов, имате ли други кадрови проблеми, които биха решили дадени футболисти от предстоящото участие в мача? Чурбаджийски, знаете, че е наказан, плюс тези двама, които споменахте вие. Имахме някои хора, които, пак повтарям, пропуснаха определен период от време от подготовката в Австрия. Ще видим кои ще са в групата. Ще преценим днес след тренировката, тренировския щаб ще се събере и ще определи групата за мача. Тема спорт. Готов ли е Бутуров да стартира? Той е един от тези, които имаше проблеми, така че, пак казвам, ще преценим днес. Днес след тренировката ще определим групата. БНТ. Симитов, казваме винаги, че европейските битки са, както е ясно, в два мача, в две полувремена, образно казано. Ще търси ли ЦСКА решаване на крайния изход още в първото полувреме, първия мач, респективно на българската армия? Да, категорично. Искаме още в София да си решиме изхода на двубоя, нали, да си облекчиме малко задачата. Но, пак казвам, от нас зависи. От нас зависи. Надявам се да имаме така подкрепата на многобройните фенове и да успеем да постигнем така един добър резултат още в София. Вече дума. Точно това ще ви питам предисково, че ЦСКА е домакин в първия матч и с настоящия футболист, селекцията приключва ли или все още търси?
Значи предимство до толкова, доколкото ние самите можем да си го направим да е предимство, ли, за да може да използваме нашата публика и така да отбележим, ако можем, ранен гол и след това и още, тъй Боже, нали, да може да затвърдим и победата да е по-категорична. Важното е да не допуснем гол в нашата врата, също е много важно. И за новия футболист, пак ви казах, не за новия футболист, нали така? Дали ще има още нови футболисти? Дали ще има още нови футболисти? Значи, онзи ден казах, че процесът е отворен и винаги всеки клуб има нужда от добри футболисти, никой не се лишава. Така че, ако намерим подходящите, ще бъдат привлечени. Тема спорт. Статичните положения, спереги, притесняват ли ви? И също така, ЦСКА не вкара гол, се концентрира на отклона на сега. Това за това проблем е на отбора, всъщност, защото и през пролета имаше какво. Вкарахме последния матч, ако се сещаш. Да. Значи, това трябва да се работи. Ние не спираме да работим върху това нещо. Така че се надявам да почнем да бележим остатъчни положения. А съперника опасен ли на такива? Опасен е, да. Имат опасни състезатели. Пак ви казвам, коментирахме от това с нашите футболисти, запознати с тримата, направихме анализ, така че са запознати. Бити ви. Това, че казахте, че ще се опитате да решите матча още тук, означава ли, че сте напълно уверен в преодоляване на съперника и в отбора? Значи, аз съм уверен и вярвам, че и футболистите така трябва да бъдат настроени да са уверени в победата. Защото ако искам да стигаме до Лига Европа, нали, до групите, трябва да преодолеем този противник. Бенете. Смитов, ако приемем, че това, че последната официална тренировка е, така се каже, закрита, че се отработват си, има някакви специални детали, ще доизчистате ли там нещо, с което държите бързо и ефикасно да изненадате съперника в началото на мача? И вижте, ние не може в една тренировка да всичко да се, нали, разбирате ме, да се направи, но да, ще работим върху това нещо, пак казвам, разбира се, повтарям го с подкрепата на нашата публика, ще гледаме да отбележим, се надявам да отбележим ранен гол, който така да ни даде малко повече спокойствие и увереност и да спечелим двубоя убедително, ако е възможно. Ако не е възможно, има и втори матч. Така че, както вие казахте, изхода важен е, важно ние да продължим от тези два двубоя да сме крайни победители. България. Това е най-важното. Но с две острията, нали знаете, както ни лъскаят, така и ако могат да постигнат един добър резултат за тях, разбирате ме за какво говоря. Така че да, окей, лъскаят ни, но ние си гледаме нашата работа, концентрирани сме максимално, фокусирани сме върху двобоя и се надяваме да победим. Канал 3. Има ли нещо, което ви притеснява? Не виждам какво може да ни притеснява, освен ако сами нещо не си направим, някоя грешка такава в матча. Иначе, като цяло, пак казвам, подготвени сме и се надявам да успеем да постигнем добър резултат, който да ни класира. За вас това ще е дебют на европейската сцена като старши треньор. Какви са емоциите преди сблъсъка за вас лично? Ми казах ви, това е, тук сега вече си от другата страна на барикада, като футболист е съвсем различно, тук отговорността е изключително голяма, знаете, така надявам се да тръгнем да стартираме с победа тази моя кариера в европейските турнири и дай Боже да е по-дълга. А притеснявате ли се понякога, значи ли вълнението е повече? Притеснение винаги има, ако кажа, че няма, значи да ви излъжа, във всеки един човек има притеснение. Нормално, казах го, всяко начало е трудно, но съм убеден, че ще излеземе така
изключително мотивирани, мобилизирани и готови за битка, която ни очаква и трябва да спечелим матча. Бенете. Треньорът Митов ще спи ли спокойно тази вечер с готов ясен състав стартов и този вътре има ли пост, на който те първо трябва да мислите в следващите 24 часа? И втория въпрос е лично да ви поставя на цел в Лига Европа тази година. Значи дали ще спа спокойно? Ще спиме нормално, всички трябва да спиме нормално, сутринта да се будиме с свежи, нали, хладни в главите, да мога да вземем правилните решения. Може би имаме колебания по един пост, но казвам, днеска след матча ще се решат нещата. Кардинално всичките треньори се събираме, обсъждаме го и вземем решенията всички заедно. Тема спорт. Само личната. Пак казах, колкото... Ако влеземе в групите, дай Боже, да стигнем до там. Малко се стремим темата, какво ви привлече в новия футболист, защото избрахте точно да ви говоря за крилото. И чакате ли защитник конкретен въпрос, защото се появи такава информация, че ще подпишете ЦСКА и защитник в следващите. Къде се появи тази информация? Смените. Значи, когато има нещо конкретно в нашата медиа, там това е, знаете, всичко останало е със спекулации и така нататък. Лично, какво мога да... Трябва да се повтаряме за... Като качета, какво ви впечатлило? Като... Значи, аз ви казах, ние имаме менеджерско звено, което работи и което наблюдава футболистите постоянно, не само в един двобой, а в поредица от мачове. И след като те са преценили и са решили да се привлече този футболист, той безспорно има качества. Аз съм го гледал само на видео, на живо не съм го гледал, няма какво да ви лъжа. Нали? Така че се надявам за бъдеще той да ни помогне. BTV. А това, че Титоград има нов треньор, направи ли подготовката за конкретния двобой по-сложна, тъй като най-вероятно очакват и по-различен стил спрямо предишни мачове и не знаете точно? Да, казах ви го това нещо преди малко, че те имат съвсем друга визия, много по-бързо играят, опасни са на контратака, имат фунгови футболисти, бързи, използват ги и трябва да бъдем изключително внимателни. Статичното положение също би са така доста добре подредени, както в защита, така и в офанзивен план. Така че трябва да бъдем изключително внимателни. Запознати са нашите състезатели. Канал 3. Какъв съвет ви дадоха за Петрович и Дмитър Пенев преди началото на вашата кариера в Лига Европа? Какъв съвет? Пожелаха ми успех. Той ще е взимен, така че няма да е само на мен, той ще е на всички нас. Защото, знаете, пак повтарям, ние сме един екип, който работи, всички, абсолютно всичките треньори. Така че успехът ще е на всички.